И така, здравейте хора, аз съм Enfis Gaming и днес ще изиграя едно мачле Германия Украина понеже с тази вечер. И ми се доснима изведнъж и ще го пусна. Само направим около 5 минути. Без extra time. 3 play motions. Пусна топ плес. Ще играем Суперстар. Аз съм прекалено слаб, но ще се опитам. Така, нека да видим какво ще направим. Дали ще можем да предскажем в един вид. Алианс Арена в Мюнхен, Германия. И ето, че започнахме. Що ми лаги така? Крос... О. Руди. Добре. Мюлер. Аз съм слабичък на PES. Никога не съм играл на Суперстар, ама като за първи път. А в скоро време ще закупвам нов джойстик и с приятел ще правим поредица. Когато започне изобщо първенствата, ще правим предсказанията на по-големите мачове и така нататък. Майко. Айде, Руди, ох майко, колко съм слаб. Айде да го не предскажем, така че ще ми иде фиша, ето го. Ето го. Окей, не вкарах. Нещо чудно. Ай, Ройс. Цитърни Мюлер. Ай. Айде, натисни тази стопка. Дано така се не развие. Подкрепям Германия. Добър са. Ама ако се развие така, ще е доста ударно за германците. Добре. Жълт картон. Скошепа. О, Хектор. Та започвам поредица от утре. Наречена Евро 2016. Ще играем мачовете. Директно ще направим европейското. Хайде бе. Та утре също има хубав матч Испания-Чехия. Ако спре един път да ме даде джойстика му, колко така да поразиграеме. Гледам по времето 1 на 1. Включа Гьоце. Шорле. Ще ги разменим. Кой друг? И Лукас Подолски. Не, Лукас Подолски. Ще го сложи като... Изобщо няма да пускам Подолски. Ето, че втората по време започна. При резултат 1-0 за Украина. Ама игра на Суперстар, не мога да кажа, че
Няма да я мачкат. Майко, какво ми правя с тези пасове? Да си че съм свапал, има време. Скоро топката няма да мога да отнема за това. Само това ще гледате. Окей, се набутах с този матч. Тото очаквайте първи епизод от поредицата и Испания-Чехия ще играя. Не. Добре, няма фал. Само с контуз от техните. Какво правите, бе? Паси. Тъпата работа. Да. Не. Се пак наяве на вратата. Така или иначе ще ме победат. Как ми пресичат пасовете? Няма, то остава доста малко. Дали ще мога една атака да направя още? Ще мога. Ако докопам топката. Не. Стана наш шанс. Добре, крос. Да му я. Как е пресече? Това беше. Това беше с още един шанс. Не, вече шанс си беше от тази среща. Не, това беше тази среща. Украина ме победиха на Суперстар. Играх. За поредицата започвам с Испания. От сега знаете. И това беше този епизод на P16. Вижте, че съм слаб. Победиха ме. И харесайте, споделяйте, коментирайте. И ще се видим други път. Довиждане.